казваш, но нека да не превръщаме закона, че препоръчва да бъдат точно предимани хората. Съм съгласен. Такива. Знаете ли за нацистска Германия? Не, да. Хомосексуални мъже и граждани, които са били тикани в концлагерите и за това са били права в САЩ и в Германия, ползват представители, това е нашата Вчера се оказа, че само една от тях за миналата година получила 2,5 милиона лева. Български фонд за жените. Следващите фондации, които ги разпитваха за това колко пари са получили, изведнъж получиха обща, колективна амнезия. И казаха, че не могат да се спомнят нито колко пари са получили, нито за какво са ги получили. Няма друга гледна точка. Има една гледна точка, правилната гледна точка, нормалната гледна точка. Другото е отделение от това. С законопроекта на Възраждане ние установихме нормалността в нашата държава и погребахме за винаги джендър идеология. Това е. Благодаря. Nema nikog kakvim da se znamo odmarati na informaciju da mi харесва произнесе, когато референдумът за запазване на българската беше абсурден, Конституцията на България беше преказана. Да не говорим, че това е не само. За първ път въведохме на българското правителство легален термин, що е то нетрадиционна сексуализация. Защото говоря за съдилища, прокуратури. Днес е един хубав празник. Днес е Успение Богородично, Голяма Богородица. Днес е един от най-големите православни празници. Точно на този хубав, прекрасен християнски празник, хора, които получават финансиране отвън, за да прокарват хомосексуална пропаганда в нашите училища, в нашите детски градини, сред нашите деца, в момента протестират за това, че им е отнето правото да прокарват пропаганда на ненормалното сред нормалните. Точно на днешния ден. Ще ви припомня, че това не е изолирано явление. Нали помните кога направиха така наречения гей парад в София? Направиха го на задушница. Нарочно. Винаги до сега са го правили на други дати. Тази година избраха задушница. Ние от Възраждане имаме едно единствено послание, което ще кажем и днес ще го кажем за последно, защото, както ви казах преди малко, ние приключихме джендър идеологията в България. Спечелихме битката, спечелихме и войната в България, спечелихме я. Но това, че сме спечелили битката и войната тук, не означава, че сме спечелили по принцип. Защото не е тайна това, че имаше огромен, чудовищен натиск срещу българската държава. Той продължава всеки ден. С обаждане от посолства, най-вече американското посолство, но също така английското посолство, френското посолство и други такива. С натиск от страна на така наречените европейски институции. Никой от тези европейски институции не се загрижи за пожарите в България. Никой от тези европейски институции не каза, искате ли да помогнем? Някои държави, Швеция, Испания, изпратиха самолети по своя собствено желание. Нито една европейска обаче институция не се загрижи за това. И изведнъж, когато приехме този законопроект, се оказа, че европейските институции са много загрижени за това, че някой отнема правото на тези от другата страна, които са с милиони всяка година плащани субсидии, да правят хомосексуална пропаганда в нашите училища, сред нашите деца.
Ние сега ще им кажем само едно нещо и ще им го кажем за последен път. Долу ръцете от нашите деца! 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 Да живее България! Да живее България! Да си призная, съм нещо като историк и специалист по културно наследство. Много съзнателно направих избора да живея в България, но от години имам доста сложна и особена връзка с българската култура и собственото си културно наследство. Но преди няколко години дадох на себе си дума, че няма да позволя скинари, морално банкротирали политици и радикалната идеология на омразата да откраднат собствената ми култура под носа ми, да ми откраднат възможността да имам бъдеще и да живея нормално в собствената си страна, която е и наш дом. Борбата за свобода, носиите, народната музика, пръщящи огън под светещото небе някъде в Родопите не са само техни. Човекомразещата им идеология на насилието, а всяка идеология на насилието е впрочем идеология на безсилието. Тези неща са и наши, защото това е и нашата култура. И ние сме тук, винаги сме били тук и ще продължим да бъдем тук. Менците на прабаба ми, ниските насъждения сборове, които постепенно дават пък на букови гори, а след това на трепетликите, на обраслите ясени, а по-нататък мината, а по-нататък полето, а по-нататък овцете, а по-нататък слънчогледите. Докато ни има нас, тези неща ни принадлежат точно толкова, колкото и на тях. Те не определят какво е България и какво са българите. И това ги подлудява. Но искам да се замислите за какво дъно става въпрос, когато колективно като общество сме позволили едни от най-красивите и значими елементи от нашата култура да бъдат превърнати в символи на омразата, когато Ботев и Левски станат татуси върху юмруците, които удрят. Защо позволихте? Защо позволихме това да се случи? Трябва да се борим заедно срещу тази пропаганда, срещу мракобесието, омразата и радикализацията. Борете се за сърцата и душите на децата си. Това вече засяга всички хора и за съжаление е доста по-сложен за решаване проблем от това да използваш малцинства за пореден път, за да печелиш лесни гласове. Не бъдете лесен глас! Каня ви да се замислите как и защо точно този закон, който засяга една конкретна част от населението, беше приет в съмнителен вид с текстове от Уикипедия в рамките на един ден, докато по-маловажни в кавички въпроси, като съдебната реформа, пенсиите, енергетиката, антикорупционните мерки, устойчивостта на селските райони и проче, седят замразени по комитети, комисии и обсъждания от години без преувеличение. До безкрай ще занимават обществото с нас по телевизията и радиото с стикери и лозунги, само и само да ви разсеят достатъчно, че да забравите кое наистина е важно за вас и кое засяга всички нас, само и само за да ви забаламосат достатъчно, че да не държите сметка на политиците, които би трябвало да представляват вас, вашите проблеми и вашите интереси. Ние сме прахта в очите. Не позволявайте да им се размине толкова лесно поредни опит да ви пуснат по парзалката и нищо да не свършат. Омразата, сянката на тоталитаризма, цензурата, корупцията, изопачаването на факти, ефтиния популизъм и пълното безхаберие по институциите, което личи и в правното качество на текста на този закон, са мрачни пипела вкопчени във всяко ниво на властта, от висшите съдебни инстанции до селските кметове. Тези неща, да заимствам няколко думи от речника на вносителите на този закон, нямат място в една здрава, нормална и правова държава. Тук щях да се обърна към президента за вето и ще се обърна отново, но само за да изразя безкрайното си разочарование.
казват, че в България има една единствена гледна точка. И тя е гледната точка на хората, които в момента са събрани от другата страна и които протестират заради това, че на тях им беше отнето правото да могат да провеждат хомосексуална пропаганда в българските училища и, забележете, в българските детски градини. Вчера имахме заседания на 2 комисии в парламента. На тези комисии присъстваха 4 организации, които са финансирани от чужбина. Първата организация се оказа Български фонд за жените, която миналата година по собствените признания на организацията е получила 2,5 милиона лева финансиране от чужбина. Следващите организации, които бяха също финансирани от чужбина, обаче изведнъж се оказаха обзети от колективна амнезия. Никой от тях не можа да каже нито колко пари получават от чужбина, внезапно бяха забравили, нито от коя организация получават от чужбина. Когато направихме справка, се оказа, че в 90% от случаите финансирането идва или от Американското посолство пряко, или от Фондация Америка за България. Това са организациите, които се опитват да направят така, че българското общество да свикне със следните мантри. Няма ненормално и нормално. Всичко е нормално. Хомосексуализмът е нормален, 99 пола са нормални, всякакви подобни отклонения от нормата са нормални, приемливи, дори похвални. Това нещо обаче беше погребано като идеология с проекта на Възраждане, който стана факт и който днес вече е подписан и който е част от европейската практика. Защо обаче е толкова силна реакцията от страна на тези чужди организации, които са превърнали прокарването на джендър идеологията в своя професия, от която се хранят? Защото за първи път в българското законодателство, което е и европейско вече, е прокарано определение за това какво е нетрадиционна сексуална ориентация. Такова нещо до сега в европейската практика липсваше, нямаше. От миналата седмица и от днес вече, след като законът е подписан и влязъл в сила, никой няма право да прокарва пропаганда, която е противоестествена, която нарушава естествените правила на човешкото развитие. Или, както каза вчера една от присъстващите на комисията, лекарка, психоложка, които нарушават законите на биологията, защото биологията е точна наука. И тя казва, че има точно 2 пола – мъж и жена. Всичко останало се лекува. Новината, която се създаде с приемането на този законопроект, стана световна новина. Направихме един анализ. Новините, които са излезли в чужбина за законопроекта на Възраждане, който беше приет. Знаете ли колко са? От Северна Америка, през Африка, през Европа, през Азия, до Япония включително. Над 5000 новини. Над 5000 новини в цял свят. Но, държа да кажа, че има едно но. Това нещо, очевидно за нашите, огромната част от така наречените национални медии, не е новина. Новина е това, което казват хората от другата страна. Платените от чужбина, чуждите агенти, тези, които получават финансирането си директно, пряко от Американското посолство. Защото вече близо 10 дена се показва само единствено тяхната гледна точка. Вчера на заседанието на комисията имаше 19 организации граждански, които ясно и категорично заявиха, между другото, нито една от тях няма финансиране, нито от чужбина, нито от България. Абсолютно на доброволни начала на своите членове. Тези организации обаче за нашите така наречени медии не съществуват. Нещо повече. Вчера една от медиите, Нова телевизия, ми каза: не сте ли обезпокоени вие от Възраждане, че никой не ви подкрепя законопроекта, че всички го осъждат? Разбирате ли? Те казват на черното бяло. Те искат да кажат, че ние, нормалните хора, не съществуваме, че никой не подкрепя нормалното. Напротив, нормалното победи. И днес ние тук сме, защото искаме да кажем ясно и категорично: няма никога да допуснем не само джендър идеологията, но които и да било други античовешки и антидемократични идеологии да бъдат прокарвани и насаждани както в училищата, така и в детските градини, така и в обществото като цяло. България е нормална държава, България е била нормална държава, България има нормално общество и ние ще бъдем винаги нормални, каквото и да се опитва да направят хората от другата страна на булеварда, които
са финансирани от чужбина. На този ден можем да кажем, че постигнахме историческа победа. Победа, която в момента много други европейски държави искат да осъществят в собствените си страни. Защото в цяла Европа, в целия Европейски съюз в момента организации, граждански, религиозни, консервативни, родителски, каквито още искате, казват: защо и ние не сме като България? Кога за последно България беше добрият пример? Искам да ви кажа, че всъщност в Европа и в Европейския съюз има много организации, подобни на Възраждане, които искат да бъдат като нас, за които ние сме пример. Възраждане направи своя собствена парламентарна група в Европейския парламент. Нещо, което до сега никога не се беше случвало. Ние станахме фактор. И сега това, което направихме тук, ще се превърне в законова норма и в много други държави от Европейския съюз. С наша помощ, под наше ръководство. А как ще стане това? Сега ще дам думата на Петър Волгин, който е говорител на групата на Възраждане в Европейския парламент. Европа на суверенните нации. Здравейте и най-напред искам да благодаря на всички, които дойдохте тук, защото това е подкрепа не само за Възраждане, това е подкрепа за нормалността, това е подкрепа за България, за това България да бъде една нормална държава. Защото знаете, че дълги години тази идеология, ЛГБТ, която се насаждаше, тя минаваше за нормално и тя минаваше за нещо, което трябва да бъде следвано. Сега е различно. Сега и в Европа е различно. Сега в Европа има много хора, много организации, които искат в техните държави да става това, което се случва и в България. Тоест те искат истинското нормално да тържествува. Да тържествуват естествените отношения между хората, а не някакви измислени, такива нафантазирани, подкрепени с грантове идеи, които се споделят само от няколко добре платени хора. Така че Възраждане прокарва пътя в Европа на новото начало, на новото усещане, на новото нормално. Ето това е смисъла на нещата, които Възраждане прави тук и това, което ние се опитваме и ще се опитваме да правим в Европа и в Европейския парламент, т.е. да налагаме тези неща, които са близки до нормалните хора. Всъщност ние не се борим за нещо невиждано, нещо нечувано, ние се борим за нормалността. От тук тръгва една вълна, която ми се струва, че ще премине през цяла Европа и това ще бъде добре за всички ни. Благодаря ви! България може да бъде пример. И то не е лош както до сега, а добър пример, който да се следва. Затова искам да ви помоля, игнорирайте хората от другата страна на булеварда. Те се хранят от вашето внимание. Те не биха съществували, ако нямаше нашето внимание към тях и ако нямаше грантовете от чужбина към тях. Затова обърнете им гръб, забравете за тях. Те скоро няма да съществуват, защото няма да има какво да правят. Защото ние им отнехме професията, а професията им беше да посягат с нечисти пръсти върху телата и душите на нашите деца. Това те никога вече няма да могат да го правят. Никога! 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 Не заслужават нашето внимание повече. Те заслужават само единствено забрава и презрение. Обръщаме им гръб, не ги коментираме, не се обръщаме към тях. Те не съществуват повече, те се хранят от нашето внимание. Те живеят с идеята, мечтата, молбата. В момента някой случайно да ги нагруби, за да бъдат жертви. Те не са жертви, жертви бяха нашите деца, но ние ги освободихме от тяхното влияние. Никога повече те няма да имат достъп до децата ни. Никога!